Добре дошли в ДКЦ Неоклиник. Неоклиник е частно лечебно заведение за доболнична помощ. Нашата амбиция е да се превърнем в лидери и иноватори в цялостния процес на диагностика, лечение и грижа на пациента. Висок професионализъм, модерна апаратура, човешко отношение са в основата на нашия успех. Неоклиник работи по договор с НЗОК, както и с всички застрахователни компании. Неоклиник е лечебно заведение, което дава достъп на пациентите си до световните тенденции в диагностиката и терапията. В центъра на всички наши усилия е пациентът. Нашият екип е основата на нашия успех. Ние вярваме, че любовта към това, което правим, е ключът към успеха. Наше задължение е да предложим на нашите пациенти най-добрата грижа, доброто отношение и високия професионализъм. Осезаемо повишено качество на здравната услуга е пътя, по който вървим. При нас ще намерите топъл и сърдечен прием, съчетани с безкомпромисно високо ниво на обслужване, които сме убедени, че българският пациент бързо ще оцени. Ние предлагаме отлична материална база, високо квалифицирани специалисти в над 25 специалности. Сектор за образна диагностика с апаратура от последно поколение, която е с изкуствен интелект и 3D система за изчистване на образа. Тази нова апаратура позволява съкращаване на изследването с над 50% от времетраенето, както и височината на шума бива намалена до минимум. В същото време пациентът има възможност по време на изследването, за да е по-малко стресиращо за него, да слуша музика по собствен избор. Не е необходимо дори да стои абсолютно неподвижен, тъй като 3D системата позволява да улавя образа и с леки движения. Модерна клинична лаборатория, медицинска генетика, вирусология, сектор за еднодневна хирургия с операционна зала и 6 пациентски легла за краткосрочен престой. Професионално отношение и подход към всеки един пациент. Онлайн консултация в удобно за пациента време. Електронно пациентско досие с личен онлайн достъп. И всичко това, защото вашето здраве е важно за вас.